Видин още спи, но реката не. Тя вече знае, че ще я следвам цял ден, като упорит съсед, който не иска да си тръгне от оградата. Втори ден, втори изгрев и едно усещане, че водата не просто тече, а си спомня. Кафето е по-горещо от слънцето, а аз не знам защо пак търся приключения там, където няма нищо. Пътя към следващата дестинация е много спокоен, дори бих казал леко медитативен. Тук няма туристически обекти, няма дронове да летят нагоре-надолу, само вятър, птички и усещането, че нещо значимо се е случило някъде на този бряг. И че всъщност земята помни най-добре. Козлодуй не е просто точка на картата. Тук реката не разделя. Тук тя свързва. Тук, преди повече от век, спрял един параход, за да слезе поет с шапка и пушка. И от тук нататък нищо не било същото. Параходът Радецки не е само музей. Той е спомен, закотен в реката, но пазен в сърцата на хората. От тук Ботева течета са тръгнали към безсмъртието и сякаш реката се е закляла никога да не забравя техните стъпки. Стоиш тук и усещаш, въздухът сякаш тежи малко повече, но не от влага, а от смисъл. Понякога си мисля, че България не е направена от планини и поля, а от моменти като този. Място, на което някой е решил да не се върне, за да можем ние да продължим. И колкото и пъти да съм чувал името Ботев, чак тук осъзнавам. То не е име, а посока. Гледам към реката и си мисля, как е изглеждал този бряг тогава? Може би същият. Тогава хората не са снимали. Тогава просто са вървели. Днес аз снимам. Не защото искам да покажа, а защото искам да запомня. Козлодуй е особено място. Тук няма суета, няма шум. Само един вятър, който нашепва благодаря. И аз благодарих. Също толкова тихо, че има къде да спреш, да сведеш глава и да си припомниш защо думата памет тежи толкова красиво. Пътищата в България са различни. Те се разстиват не с километри, а с спомени. Този ден всяка спирка е история, а всяка история е благодарност. Козлодуй ме научи, че миналото не е нещо, което гледаш, а нещо, което усещаш, когато реката замълчи. Кратка пауза и продължаваме. Пристигаме в Гиген, или по-точно това, което е станало от някогашния римски град Улпия Ескус. Някога тук са минавали легиони, императори, а днес само камъните помнят тези истории. А всъщност, може би тук е бил първият човек, който е казал: абе, къде е водата? Днес тук има само трева, тишина и камъни, които най-вероятно знаят повече, отколкото ние някога ще научим. Мястото има странна енергия, като вървиш по пода на музей, който всъщност няма стени. Историците казват, че това е било
Ключово средище на Дунавската граница. Аз бих казал просто едно от онези места, където времето си е взело отпуск. Знаете ли кое е най-якото на това място? Няма входна такса, няма хора, има информационни табели, реката се чува някъде в далечината и в същото време сякаш сме се върнали много години назад. И то без да си купуваме Делориан. А може би това е България. Машина на времето, скрита някъде под тревата. Влизам, what's up? Влизам на смърт. Твърде много, hey, damn, show me some love. Bitch, you got me fucked up. Аз да не съм тъп. Търсих любов, докато търсиш фандък. Бог ни даде всичко, ние обърнахме му гръб. Тея песнета хитват, защото записвам ги на страх. Правя хитове и за сърцето и за умът. Нямам за цел да бъда феймъс, защото съм претръпнал. Ти си мисли, че си много над нещата ли? Копинг механизма не помага на душата ти. Скъпи дрехи носиш ефтини за номерата ти. Как от мене капе соса, пък те са отцапани. Влизам, what's up? Влизам на смърт. Твърде много, hey, damn, show me some love. Bitch, you got me fucked up. Аз да не съм тъп. Търсих любов, докато търсиш фандък. Бог ни даде всичко, ние обърнахме му гръб. Тея песнета хитват, защото записвам ги на страх. Правя хитове и за сърцето и за умът. Нямам за цел да бъда феймъс, защото съм претръпнал.